Имало едно време, в малка и красива клисура, родило се момче на име Христо. Това не било обикновено момче. В сърцето му от малък блестяла светлината на знанието. Още от дете той мечтал за свят, пълен с книги, където всяко дете можело да се научи да чете, да мечтае и да открива далечни земи. Христо обичал планините около клисура и често гледал към тях. Сякаш търсил нещо повече. С всяка нова година сърцето му ставало по-силно и изпълнено с решителност. И когато пораснал, той решил, че ще даде на своя народ най-ценното – знанието. Така Христо започнал да печата книги – големи и малки, пъстри и изпълнени с магията на думите. Някои от тях били учебници, за да може всяко дете да учи и да знае повече за своята родина и света. Други били географски карти, които разкривали вълшебни места, за които децата само мечтаели. Така той помогнал на училищата да се изпълнят съзнание, светлина и надежда. Но Христо не бил само печатар. Сърцето му било широко като небето и той искал да направи добрини за хората около себе си. Затова станал кмет на красивия град Пловдив. Докато бил кмет, Христо Данов дарил цялата си заплата за благотворителност, за да помага на бедните, на децата, на всички, които имали нужда. Един ден княз Фердинанд дошъл при него с една странна молба. Искал да си построи замък на едно от тепетата на Пловдив. Но Христо погледнал към тези древни хълмове, които пазили духа и историята на града, и с твърд глас казал: тепетата на Пловдив не се продават, защото знаел, че тези тепета са символ на Пловдив, част от неговата душа и никой не трябвало да ги взема за себе си. И така, благодарение на Христо Данов, Пловдив станал по-красив и останал верен на своето културно наследство. Той оставил след себе си не само плановете за един нов и по-добър град, но и безброй сърца, пълни с благодарност и вдъхновение. И до днес, когато децата се разхождат по улиците на Пловдив, те си спомнят за добрия кмет, който обичал знанието и града си повече от всичко, а тепетата тихо шепчат: тепетата на Пловдив не се продават.